Интелигентното легло. То може да бъде произведено в размер от 140, 160, 180 или 200. Поставката за чаши може да бъде отворена и затворена. Притежава мощна звукова система, има NFC и 2 USB-та. Можете и безжично да заредите телефона си. Леглото има добра контролирана електрическа камина, разположена в края на леглото. Друга характеристика е наличието на телевизор и дистанционно към него, с което да изберете подходящата за вас програма. Леглото е с кожа и има 3 опции за цвят по избор – сребро, злато и кафяво. Интелигентният спален комплект има и вграден масажор.